Съботния 19 март се превърна в истински празник за жители и гости на село Изгрев. Кметът на село Изгрев Сашо Ангелов поздрави всички присъстващи и отправи благодарност към спонсора на празника Иван Добрев. Край селото се проведоха традиционните тодоровски кошии. Трасето в надпреварата бе дълго около 600 метра, като надбягванията тази година бяха единствено с неоседлани коне. В състезанието се включиха издачи от селата Изгрев, Пчела, Малък манастир, Попово, както и от град Елхово. В надбягванията с коне се включиха общо 13 участника, които бяха разпределени в три отделни групи. Победителите от всяка една група се класираха за финал, в който тримата спориха помежду си за първото място в надпреварата. На финала първи финишира Митю Ангелов от село Изгрев. На второ място се класира Иван Маджаров от село Изгрев, а трети остана Марин Чернев от село Малък манастир. За победителите бяха осигурени парични премии. В село Изгрев се проведе и състезание по тегляне на шейна с тежест 750 кг. В тази надпревара участваха 13 състезатели. На най-голямо разстояние от 7 метра тежката шейна бе изтеглена от Митю Ангелов от село Изгрев. Втори с 6 метра и 40 см се класира Димитър Ангелов от село Изгрев и трети с много по-дълго разстояние, но поради излизане от трасето остана Георги Маджаров от село Изгрев. За участниците в състезанието също имаше награден фонд с парични премии. С грамота и парична награда бе награден и Мартин Димитров за най-красив кон.